така. Мартине, ако ми остава тук бурята, приятно ми беше да познавах. Дай ми господа, ако не съм върли някой ден, това там е някакъв водопад, който се изява от облака. Ей, там някъде трябва да сбира. Облака е тук нагоре. Ме, ако не се върнем, хората ще метват заплатата, после ще сбиват в кое с нас. И аз кажа, ние е по-здамо да идентифицира труповете.